На финал като на финал. Вече третото издание на детски пирин фолк Сандански 2019, скъпи приятели, е в историята, а при нашата камера са отличените лауреати и най-добре представилите се тази вечер тук в Летния театър в град Сандански. Виждате до мен лауреатите и хората, които грабнаха най-престижната статуетка пирин фолк Сандански 2019. Как сте, победители? Как се чувствате? Много добре. Какво е усещането да държите тези отличия и наистина престижни награди в ръцете си? Чувство е уникално. Уникално е, нали? Да. Без думи сте. Виждате буквално, скъпи приятели, това интервю е автентично, защото броени секунди след като слезнаха сцената, вече ви правим съпричастни от атмосферата и емоциите. Тук до мен е и големият победител. Маги, честито! Благодаря! Как си? Уникално. Неописуемо. Какво ти мина първо през съзнанието, когато чу своето име? Уау! Не можех да повярвам! Това е най-голямото отличие, най-голямата награда, която до момента си получавала, нали така? Да. И мисля, че ти се потруди доста сериозно за това. Какво ще кажеш на нашите зрители точно тук в този момент, като големият победител в третото издание на детския пирин фолк? Ами, неописуемо чувството, всички млади таланти нека да дойдат на сцената, защото трябва да се опита. На всички много към смет им пожелавам и всичко най-хубаво. Добре, благодаря ти много. И тук към следващите наши наградени, Павел Димитров. Павче, ти как си? Щастлив. Какво минава през твоето съзнание, след като държиш в своите ръце тази наистина престижна награда? През ума ми минава, не може да бъде. Просто изобщо не очаквах, че ще ми даде такава награда на кмета. Виждаме и Васи Терзийска пред нашата камера. Васи, честито и на теб. Мерси. Ти как се чувстваш? Развълнувана. Много ми е интересно, казвате развълнувани, но може би е много важно така да предадем емоцията и енергията на нашите зрители. Какво бихте казали на хората, които ви гледат в момента, които ви се любуваха от малките екрани и действително те първо ще ви гледат и в ефира на FanFolk TV и вас ви чака наистина една много сериозна популярност? Искам да ви благодаря, че сте ни гледали и гласувайте за всички нас. Благодаря. Добре, Маги, ти? Ами аз искам да им кажа, че не бяха, тези, които не бяха тук, просто изгубиха много, защото наживо е 100 пъти по-прекрасно чувството да си на Летния театър, отколкото да го гледаш през телевизора. И може би и да благодариме тук и към вас за всички хора, които са и гласували и които ви подкрепиха тази вечер. Благодарим ви, че гласувахте за нас. Това означава много. И това някой ден ще ви се отблагодари. Васи, ти? Трябва да продължават да се радват на българската народна музика. Това просто е дар. Знаете ли, пропуснахме един много важен момент. Да благодарим и на вашите роднини, близки, родители, приятели, които заедно с вас ви подкрепят тази вечер, било то тук в Летния театър и от малкият екран. Кажете ми няколко думи на тях. Аз им благодаря за това, че бяха до мен през цялото време, че ми стискаха палци, че бяха плътно зад мен, че ме подкрепяха във всеки един момент преди пирин фолк и всичко си оказа влияние просто. Добре. Аз искам да благодаря на сестра ми, на майка ми, на госпожа Микичка Христова за техния труд, който вложиха в мен и за всичко това, което направиха. Добре, Павче, ти? Аз ще благодаря на моите родители и на моят вокален педагог, защото без тях нямаше как да стигна чак до тук, в сцената на пирин фолк. Добре, вас и към теб. Аз благодаря най-вече на моят вокален педагог, защото тя беше плътно зад мене и знаеше, че ще успея. Добре, вие наистина успяхте и тази вечер буквално
взривихте и озарихте със своята светлина, със своя талант сцената на третото издание на Детски Пирин Фолк. Благодарим ви от сърце, че ни направихте съпричастни от своя талант. Аз лично от мое лице ви желая да бъдете творчески вдъхновени, да бъдете живи и здрави и да продължавате напред и нагоре, да се борите стремглаво само напред, защото от тук нататък съм сигурен, че цялата страна ще ви засвидетелства своята любов. Затова бъдете готови! Детски Пирин Фолк, станете част от магията!